Кога за последно си позволи да си спомниш колко много знаеш? Но не с ума, а с тялото, с кожата и с душата. Онези дарби, които си имал още като дете. Ония странни неща, в които беше добър, без причина. Умението да усещаш, да се свързваш, да водиш, да твориш. А после животът те научи да бъдеш реалист. Да се вместиш, да се докажеш, да се смалиш, за да паснеш. Но твоите дарби не са изчезнали. Те само са заспали. И сега е моментът да ги повикаш обратно. Суперсилата ти идва от таланта на душата. Тя не идва от амбицията. Дарбите ти не са умения от CV. Те са твоят естествен начин да бъдеш. Преди да разбереш какво е успех, вече си знаел какво е да въздействаш с един поглед, с едно усещане, с една история, изсипана от теб като река. Дарбата не винаги прилича на талант. Понякога изглежда като прекалена чувствителност, понякога като неудобно различие. Понякога просто не можеш да я обясниш, само я знаеш, чувстваш я. Защото тя не идва от мисълта, а от място много по-дълбоко от думите. И тогава си започнал да я криеш. Когато някой се засмя на въображението ти, когато не намери кой да види стойност в това, което си усещал, когато се наложи да оцеляваш, вместо да сияеш. И дарбата не си отишла, просто е легнала тихо, за да те изчака да се събудиш. А сега тя те вика в малките знаци, в неочакваното вдъхновение, в умението ти да виждаш под повърхността, дори когато не го наричаш така. Суперсилата ти не е нещо, което трябва да измислиш, а нещо, което трябва просто да си спомниш. Открий суперсилата си, открий забравените си дарби и твоята истинска същност.